древната прегръдка на планините палачи се крият истории, стари като самото време, легенди за зловещи срещи, смразяващи привидения и прошепнати тайни, които отекват в долините и котловините. Присъединете се към нас на пътешествие в сърцето на палачите, където красотата на природата крие по-тъмна истина. Апалачите са планина в източната част на Северна Америка, разположена на територията на САЩ и Канада, дълги 2600 км. Изследователи потвърждават, че тази планинска верига е започнала да се формира преди цели 480 милиона години. Когато Слънцето залезе и сенките се удължат, планините оживяват с истории за призраци, чудовища и необяснимото. Планините палачи имат дълга история на странни събития и мистериозен фолклор. От неуловимият човекът-молец до легендарното страшилище на Чериоки. Тези планини са потопени в истории за свръхестественото. За този клип реших, че ще е най-уместно, ако поговоря с хора, които са живели там. Успях да се свържа с няколко човека от Reddit, които ми разказаха за техните истории. Повечето споделиха как хората там винаги заключват прозорците и вратите си, когато залезе слънцето, а други как чуват гласове от околните гори. Една от историите им направи много голямо впечатление и всъщност човекът, който се свърза с мен, описа в детайли какво са преживели. Историята е на Джон, Емили и Сюзан. Имената на хората в тази история са променени за запазване на тяхната самоличност. През 2019 година чичото на Емили отива на хайкинг в Апалачите, Северна Каролина. Той споменал на семейството си, че ще се прибере до 3 дена, но след като не се прибира на 4-тия ден, те започват да се тревожат за него. Решават, че това трябва да стигне до полицията и така започва неговото издирване. Минава почти 1 месец от изчезването на чичо й. И Емили решава да вземе нещата в свои ръце. Тя, Сюзан и Джон, най-близките й приятели, решават, че ще тръгнат по същия път, по който е минал и чичо й. Те мислят, че е добра идея да останат на къмпинг, докато не намерят поне някакво доказателство за това къде може да е чичото на Емили или поне какво се е случило с него. Пътят е дълъг и групата решава да тръгне рано сутрин. Не били много подготвени, но все пак Емили взема нож със себе си за всеки случай. По пътя Сюзан не се чувства добре и казва на Джон, че има страшни болки в стомаха. Тогава решават, че така или иначе се стъмнява и е най-добре да приготвят палатките си и да запалят огън. Сюзан си почива, докато Емили и Джон палят огън и се настаняват. Емили успокоила Сюзан и казала, че като хапнат, тя ще се чувства по-добре. Сюзан обаче изподелила, че има много лошо предчувствие и че ще е най-добре, ако си тръгнат утре сутрин. Изведнъж, докато приготвят храна, се чува странен писък в далечината. Джон решава да разследва и казва на момичетата да не се тревожат. Бащата на Джон е ловец и Джон се е научил да познава доста добре животинските звуци. Според него е лисица, тъй като техните звуци са близки до човешките писъци, си помислил Джон. Той си казва, че ще е най-добре да изгони лисицата, за да не плаши момичетата все пак. Влизайки навътре в гората, Джон вижда странен силует и решава, че това може да е чичото на Емили. Тръгва да го вика, но силуета не мърда от мястото си. Джон решава да се приближи. През това време двете момичета вечерят, но изведнъж чуват гласа на Джон и как той ги вика. Звучи много уплашен, казва Сюзан. Двете тръгват подир гласа му. Емили с нож ръката почва да вика името на Джон. Джон, къде си? Моля те, отговори! Момичетата чуват странни звуци около себе си. Шумолене на храсти и странни шепнещи гласове. Сюзан е много уплашена, но изведнъж спира. Сю, добре ли си? Пита Емили. Ами,
Имам чувство, че има нещо зад мен. Усещам го. Емили се обръща и вижда Джон. Но е само силуетът му. Лицето му е странно, сякаш е черна дупка. Нищо не се вижда. Джон, моля те, ела с нас. Трябва да се върнем обратно, казва Емили. Нещо грабва Джон измежду дърветата. Двете започват да бягат из тъмната гора. След дълго време бягане и падане, най-накрая успяват да стигнат до станцията на местния горски и му разказват какво се е случило. Емили споделя, че нещо, което грабва Джон, не е приличал ни най-малко на човек. Джон не е открит и до днес. Това беше историята на Емили. Опитах се да й задам повече въпроси, но тя ми сподели, че колкото повече говори за това, толкова повече започват да й се случват странни неща. Затова реших, че ще е най-добре да й благодаря за историята и да си кажем с Богом. Нещата около нас не винаги са такива, каквито изглеждат. Забелязали ли сте, че колкото по-древно е едно място, толкова по-странни неща се случват? Ще се радвам, ако споделите вашите истории в коментарите или предпочитания за какво искате да чуете в следващото видео. Ако ви харесват неща от необятното, може да се абонирате към моя канал и да харесате видеото. Благодаря, че гледахте. Чао от мен!